Ма защо ми викаш курва? Не мога да разбера. Курво. Щото каква си, като имаш мъж механик и искаш да ми го налапаш на мен? Ама чакай малко. Стояне, моктичо, ме изнервяш, сега малко, ма слушай! Полудяш, ма Лоло! Слушай, ма малко! Слушай, ма малко! Хората ми се съмняват, че си циганка. Слушай малко, сега, бе! И кит. Стига, бе, Джоко. Те като ме видят те скурви при него и вече лошо им става, бе, брат. Защо, бе? Че ти си най-голямата курва от тях трите. Коя е тази? Да, Бамбито. Не, бе, стига, бе. Бамбито, гърми ги яко, кепе се. Ко да ги правя гърми ги, ама те скурви на Стоян вече не издържат. Лошо им е. Защо така? Ами, защото... Мисля, че ти качи всички сторита, къде си с него на лайф и викаш да се Много виждат. ясно, бе. Курвата, немската курва. Ашвикен и хлибедик Дойчланд. Чакай, бе, слушайте, бе, много ясно, бе. Аз ти казах, ние ще бъдем Ахил. Слушай, ма ти Ахил с ще ще изкарали оборот или отиди са на друса и ти взеха парите? Я няма да говориш те неща, Нали се разбрахме нещо преди малко с тебе, бе, кавал? Да, бе, няма проблеми, забраната пада. Пада забраната. Ще ми говориш любов, иначе няма, виж повече. Ашвикен. Кажа Аршвикен. Настройки ти трябват на тебе, настройки. Абе, ти много лошо Джейсън, го... с нощи ми беше изморено и това онова. Пред 5000 човека тъй няма да ми говориш. Трябваше да отделя Знам, че си нейното звезда. внимание да бъде едно в Слушай, едно. Стояне, стига. Сега си говорил сега, бе, да ли боли устата малко, аз да говоря сега. Не, много Значи, е приятно, спах 4 часа направо. Бах ти кеф. ти си се заредил на тебе, толкова си трябва. Ето му стига Значи, ти. Стояне, ако още един път се позволиш да ми кажеш курва, повече колкото и да те харесвам, няма да се кача при тебе, ти казвам. Много добре знаеш какво ти е ДНК-то. Виж сега, и всяка жена е курва. Ама аз точно не съм. Ние обичаме обаче определен вид курви. Екшън курви. Да, Разбираш. обаче аз не съм от твоите курви, разбрали? Мога да си качвам и Не си какво правиш тогава на този канал, ма? Аз не съм кой ти поръчал твой някакви канал само обикновени. за курви ли е, бе? Дай да те направим тебе Точно за попе. това аз съм го обявил, хората го знаят, Хю Хефнър. Мяткай са, май. Той зато и виж, не виждаш ли, че ги събира при него? Ами той Да, харем затова- си направи това, харем си направи. Да, той има право харем да прави. Добре, Стояне, Е, що ме така от днеска повече, няма да ти се явясвам пред очите, няма да се виждам и след тебе. Че кол жахваш, ма? Мъжа ми, това путката ми. Чакай Кой искаш? малко, бе, Искаш Стояне, да ти правиш какво кеш тук да си на лайфа, пък не щеш да А ти искаш само да ми говориш, само да ми Не дава говориш, така, защото... никъде няма безплатен обяд. Ти чуй малко, Стояне, сега. Значи ти искаш, за тебе твой комплимент към една жена е само курва. Ти дори да искаш да кажеш на една жена, че е красива. Не, баща, просто гледаме да те ядосаме, това онова. Ама добре, вкарай ми някой, който искаш да изям. За какво трябва мен ти да ме ядосваш? Не трябва да сме комбина. И аз съм, ти преди малко дай да разпитаме къде е мъжът и това онова. Мъже ми бачка, мъже ми бачкатор, мъже ми не чака на жени да му носят пари. Разбираш ли за какво? Мъжът е башкатор с гащеризован или гипс картонджели, ако прави? Не от тия деца мислиш. Не, мъже ми е механик. Механик е мъже. Механик, добре. Като е механик мъжът и ти, що търсиш гекста шит, това онова? То търся гекста шит, аз ако търсих гекста шит за 8 години, ще съм с някой откачен като тебе, нямаше да съм с него, разбираш. И тогава, какво правиш на моето видео? Кой искаш, ма? Ти преди малко, що ми пращаш заявка тогава, бе? Ай, кажи. Ай, Искаш кажи, да ти сега, че ма да се дразни. завъртиш нещо, да Айде да се разберем караме как е сега. една. О, голема Добре, власт. като ми говориш, че съм такава, като тези деца там при тия, защо преди малко ми Къде те знам, изплащаш? това аз те познавам. Точно, че ли ме познаваш и постоянно курва. Кой искаш да се опознаем, като си имаш мъж механик, ма? Ти добре ли си чуваш се, какво говориш пред 5000 Аз човека? не ща да те опознавам, а защо ми Не ща. викаш курва? Не мога да разбера. Курва. Щото каква си, като имаш мъж механик и искаш да ми го налапаш на мен? Ама чакай малко, аз съм тук от 5 години в TikTok и като играя сега с Джоко, Ама аз не всички, съм аз с на 5 всички години в искам. TikTok, аз бях духа на TikTok. Знам, че си, Аз ти съм още тук си. 20 дена. Ти нямаш търпение да дойдеш да се зачаткаш и ти в какво хасиендата. Много Това не е ли ясно е. курва? Не е курва. Курва значи Как жена, не? която Освен, идва и ако ти се съм те слага. поръчал да съм те платил, не, това си е бизнес. Ма ти Можеш мен да няма вземе как някой да ме лев. имаш, Иначе, Стояне. Ти мен няма как да ме имаш, разбираш ли. Може да имаш всяко една, която искаш, но мен. Джоков, според тебе това курва ли е или не? Кажи, дай ти кажи. За мен не е курва, ви сега, аз Бамбито никога не съм Жена ти, ако те вземе да звъни на някой... Махни малко, да ти го питаш първо. Виж Ама сега, тя не Стояне. звъни, бе, тя не звъни на мъже. Ясно, аз ти говоря, ако, примерно... Ако, ама то не е така. Ама ви сега, слушай се, акото, нали, знаеш, че мирише. Няма как, ако звъни, е друго. Ама тя не звъни на никой.
Ама тази звъни, ние говорим за нея. Ама на кой съм Тази звънял? звъни. На Ти кой? ако си мъж на тая, както звъни, Каза ми да ти кажа, не искам да пускате Да, казах, ама не съм звъняла. чакай малко, изчакай да говорим с човека. Ти ако на тая си мъж и си механик и цял ден правиш коли, тази звъни, червисва се и почва да се дупи тук на генгстър. Абе, какво дупи, бе? Лоло, ти видя ли ми? Стояне, махти, че ме изнерваш само малко, ма слушай! Подяваш ме, Лоло! Слушай, ма малко! Слушай, ма малко! Хората ми се съмняват, че си циганка. Слушай малко сега, бе! Циганин! Сега ще кажа с циганин българин. Слушай, ма сега циганка не е внимателно. проблем, ще Първото, изръча. което е от 5 години, аз съм в TikTok, Стояне. От 5 години аз снимам само качествено съдържание. Затова 5 пъти ти казвам, видиш попла. съдържание. Да. Еми, като нямаш интерес, няма ми говориш, тъй пак ти казвам, не ме интересува, ако искаш бъде Джейсън Стейтън, разбрали ма? На мен курво мурво няма ми говориш така. Ако искаш, ти ще е последния ни лайф, обаче на мен питам така те, няма. какво искаш от мен, най-нормално да питам. Нищо не искаме, какво трябва да искам, кефиш ма като човек, бе, както всички хора кефиш, какво трябва да искаме от тебе като на кефиш, аз се успокой малко. Какво искаш от мен, като толкова много се кефиш? Как искаш да се изкефиш? Ми нищо, ето да И сега тя не те контактуваме. гледа обект за сексуалност, разбираш ли? Тя те харесва. Повярвай ми, обект. Стояне, аз съм виждала Що се много беше на по-красиви червиса мъже. Валеска и виж каква съм Той, че Стояне малко. Знаеш ли какви мъже са ми писали, какви мъже ме искат? Аз на толкова мъже съм отказала точно на теб ли ще дора, бе, брат? Какво ще ми дадеш ти? Какво му ми дадеш? Ма не, аз просто са кефа, пак ти казвам, от годините ма кефиш, седята такова. Аз съм виждал такива тебе, като ми са кефят и по някой време са тук на дивана и дел това. Ама аз не съм такава, бе, пак ти обяснявам, аз не съм от тези деца до това. Ама аз не съм такава, бе, пак ти обяснявам, аз не съм от тези деца. Как не си така, като се побъркали? Ама аз не съм такава, бе, пак ти обяснявам, аз не съм от тези деца. Понеже ми блокира доста профили и сега вече не Значи виждам Стояне, сега. чива малко. Виж, спрете ги тези телефони, бе, какво ти е? Чакай, махнах я. Слушай, ма сега внимателно, Стояне, ако тъй ще Изчезнах. Някой ги махна. Това беше модератор, май беше Кянди. Не бе, бами, май. Не, някой ги махна. Абе, няма как модератор Няма. да ти добавя да ти махне. Има, аз съм им дал такива права. А Manage може да guest. качват хора Manage на guest. прозорци. На Не, прозорци. manage guest. Тя тая беше на прозорец. А, You've gotta believe аз it. не. I'm just a fucking little bitch, huh?